Аз съм Мартин Карбовски, вие се намирате в YouTube канала на Мартин Карбовски. Този запис ще бъде излъчен след време, но аз съм дължен днеска да отбележа датата, на която го правим. Това е датата, в която Третата световна война започна от София. Твърда го съвсем сериозно, защото натрупването на проблеми, ескалацията на това, което прави западния свят, ни води към изключително ясно намерение да се воюва на територията на Русия и Украина. Първо беше на Украина, сега на Русия. Казвам ви го спокойно, защото може да се окаже, че не съм бил прав след месец, ако видите този запис, а може, не дай си Боже, и да не мога да го излучиме. Защо? Аз като дете и като ученик имах един единствен страх. Това е простичката ядерна война. Плашиха ни тогава, сега пак ни плашат. Но трябва да е абсолютно ясно, че тя, ако ще се прави някъде, тя ще се прави сега и ще се прави на територията на Европа, което показва как Ромен Гари, великият писател френски, е бил прав, като казва, че европейското възпитание е възпитание в конфликти и във войни. Не знам какво се случва, не знам откъде идва, но днес в София НАТО решава, че може да стреля с далекобойни западни оръжия по цели в Русия. Това ще го дадат като мръсна поръчка да го изпълнят немниците и украинците, а Русия вече е свободна да отговаря както си иска. Ескалацията продължава и тя не започна днес. И затова аз съм поканил тук един човек, който да говорим за това как войната е започнала първо в медиите, защото основно медиите са онези, които подготвят, те правят артилерийската подготовка за това, което се случва и дай Боже да не се случи това, което си мисля. А то е пълномащабна война с тактически ядерни оръжия, което е кошмар на моето поколение. Предполагам, ако помните малко от социализма, ще разберете за какво говоря. Мисля, че в Бриндизи, не е ми на друго място в Италия, по времето социализма бяха насочени към нас много ясно. Ние бяхме цели на НАТО от Италия. Сега, създавайки щаб на НАТО тук и взимайки решение тук да се води война на територия на Русия, ние отново ставаме цели. При мен е Владислав Наков. Ще го черпя кафе Рема. Рема кафе. И ще си говорим за това как започна войната, защото тя не е започнала с оръжия. Владислав Наков е на 37 години. За него се знае много малко. Аз уважавам правото му той да бъде почти анонимен. Ние го намерихме много трудно. Но от него изкочи някакси информацията и стигна до Дачков. Или не знам къде беше публикувано първо това. Че наша медия, не е наша медия, чужда медия на български език, която има клон у нас, има изумителното финансиране от 145 милиона долара за 22-а година. Това е бюджетен грант за 22-а в щатски долари. Лице, извършило финансирането, е правителството на Съединените щати чрез USAGM. Документа, който чета в момента е, и документа, който е намерил Влади Наков, е всъщност данни съгласно подадена през 23-та декларация по ЗЗДПДП. Искаш ли ти да го кажеш? Да, здравей. Здравей. Здравей, благодаря, че се съгласи да говориш за финансирането на медиите. От доставчик на медийна услуга Радио Свободна Европа, ЗДПД, ОРДМУ, член 7, алинея 3. Ето тук се крие големия проблем. Бюрокрацията в свинщината, да не знаеш какво е това. Закон за защита на... Дръж ми шапката е положението. Юридическото лице е Радио Свободна Европа, има ЕИК, публично дружество неприложимо. Какво означава това? Честно казано, нямам представа. Да, допускам, че регистрацията е някъде друга, не е да. При нас. Да. Тип на медийна услуга, онлайн новинарско издание. Тук става дума за сайт. Понеже много хора се опитвам да правят сайт в държавата, искам да знаете, че има сайтове и сайтове. И има сайтове, които получават за една година 145 милиона. А ние в лентата, примерно нашия сайт, няколко хиляди лева, може би на година, от реклама. Да не говорим, че... А иначе си издържаме, ако ни питате отново, нали, си издържаме от Google Ads, което са няколко стотин евра на месец, нали, което не е никаква работа. Абсолютно не може да се работи. Пак ще кажа, Кърловски говори за пари. Да, и той говори за чужди пари, гледа в канчето на други, поради проста причина, че това, което се случва, е част от огромна верига събития, които вие не забелязвате. И за това ще си говорим с Наков.
Само да довърша. Лице с фактически контрол отново е празно. Действителен собственик на доставчика на медийната услуга е Кристиан Фецко. Кристин Фецко, може би това е жена. И така това някъде дълбоко забито. Ще попитам Влади Наков как го намери и защо всъщност го търсиш. Всички говорят за как трябва да се финансират медиите, как всичко трябва да е прозрачно. Тако. Никой не казва, че това прозрачно финансира, защото той е прозрачно. Да, това е абсолютно директно документ от сайта директно на Министерство на културата. Защо в Министерство на културата има такива неща за медийни доставчици? Какво е това всъщност? Всички медийни доставчици, според въпросния закон, са длъжни да декларират приходите си. И регистъра на Министерството на културата е абсолютно публичен. Не се изискват никакви данни, регистрация, парола, който желае, може да го провери. И всяка медия е длъжна предходната година да декларира какви приходи е получила. И аз от време на време, по навик, проверявам определени медии, какво финансиране са получили, за да имаме представа какво е положението. И направи впечатление, всъщност аз в началото, като намерих и открих 145 милиона долара, което трябва да кажем, че по всяка вероятност не е само за българската секция на Свободна Европа, а всичко наоколо, Босна, Сърбия, да, по всяка вероятност в нашия район. Така или иначе, това са адски много пари. 145 милиона долара в лева е около 280 милиона лева. Което е три пъти повече от бюджета на Българска национална телевизия. Да. И това е така доста. Какво означава това? Доста сериозна сума. Интересното тук е, че ако сравниш с предишната декларация на Свободна Европа, пак публична във въпросния регистър на сайта, тогава те са получили 125 000 долара, което е повече от 1000 пъти повече. И сега въпрос е... Едната година получава причина... хикс, после хикс по хиляда на другата година. Да, по каква причина в рамките на две години, в рамките на година фактически, получаваш 1000 пъти повече. И мен този въпрос така много ме заинтригува. Трябва да имаш предвид, че тази въпросната фондация, която се финансира директно от правителството на САЩ за глобални медии, американски глобални медии. Глобални медии, така е. Ние горе-долу знаем как функционират нещата в Америка, значи за да получат те парите през 22-а, въпросното финансиране одобрено по всяка вероятност още през 21-а. Има бюджетирано одобрение, има конгреси, сенати, които са ангажирани с това. Така че това финансиране целево толкова пъти по-голямо от предишното изглежда така, според мен е леко странно. Странно, да не съмнително. Кажа. Друга дума, дай друго прилагателно. Учудващо, интригуващо. И толкова ли е важно? Толкова ли е важно? И въпросът е тук да си зададем въпроса какво се случва през 22-а година. Какво? Ими аз единственото ключово възлово най-важно събитие през 22-а е войната в Украина. Само така си го обяснявам. И сега, тук е една много проста аналогия. Ако, например, ако ти, например, взимаш финансиране от правителството на Китай. Сега ти знаеш на Китай концепцията за един Китай. Че Тайван е неделима част от Китай и Китай е много категоричен, даже тези дни някакви учения се правят, заобикалят Тайван с 100 кораба, 300 кораба. Сериозна работа. Сега, ако ти взимаш такива милиони от правителството на Китай, дали ще каниш някой и дали ще пишеш, че Китай е диктаторски режим, че Тайван е абсолютно независима страна, че Китай моментално трябва да се откаже от всякакви претенции? Според мен не. И даже това няма нужда да ти го казват. Не, китайците не ви търсят за тия работи. Предполагам, предполагам. Кой търси да даде 145 милиона? Това се случва само на едно място. Няма как каквото и да си говорим, другото е шега. Значи аз съм... темата не е тук да гледаме в качеството на Свободна Европа. Те са голяма медия, те работиха, съсипаха, свалиха социализма и комунизма, го щупиха. И ние се радвахме тогава и между другото слушането Свободна Европа беше част от дисидентството и желанието да знаеш истината. Свободна Европа е велика медия. Сега обаче нещо се случва и то не е от 22-а година. Да, да, много по-назад първи. От кога имаш усещането, че нещо в медийното пространство се
не е като преди. Защото те са такива интуитивни. Да, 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 да. И те са тенденции такива тенденции, доста да. Очевидни. Ето една тенденция. 22-а сега... година, 1000 пъти повече бюджет за свободна Европа. Друго нещо, което се забелязва. Цялата система някак си функционира така, че ето сега, например, аз не ми се иска да коментирам Петър Волгин, но неговия случай е много интересен. Що? Сега Петър Волгин е ценен дългогодишен журналист, познате. Да. Неговите възгледи някой може да ги споделя, да не ги споделя. Те са такива, каквито са. И сега неговото влизане в политиката и доносите, които непрестанно се сипят срещу него, закона за радиото и телевизия и за радиото и телевизията, т.е. не задължава радиото да обръща внимание на всеки донос, който гневен гражданин изпрати до радиото, защото не е доволен от коментарите на Петър Волгин. И за тази цел бързо се е създало едно НПО, което се нарича Комисия по журналистическа етика. А това е НПО. А те, да. Те придобиват такива сено институционални имена, сено към така, държавата. Точно така. Асоциация на българските журналисти. Точно така. А това е едно най-обикновено НПО, което се председателства от Нели Огнянова. Член на въпросното НПО е Бойко Василев, Илия Вълков и други. И сега, понеже закона не задължава БНР да взима отношения по тези доноси, въпросния... автор на доноса, го изпраща до това НПО. И НПО-то има пари да съди Волгин. НПО-то пише становище. Значи въпросният подател на доноса пише тук Волгин е казал това 10 да. Пъти, проводник е на руските интереси, така, така, това, което е обичайното. Въпросната комисия взима единодушно становище, че Петър Волгин... Комисия прави така, може да. Да, разбира се. Да ни разберете вече. Да, нали, та комисия, етика и всичко това е, всичко е в кавички. Въпросната комисия взима единодушното решение, че Петър Волгин е нарушил журналистическа тайна. Бойко Василев прави това също. Значи тук трябва да кажем, че колегите на Петър Волгин, които са от радиото, когато се гледа случай с колеги от радиото, те си правят отвод. Така. Това е Илия Вълков, което трябва да кажем, това е доста почтено. Да, и трябва да бъде посочено. Но всички останали единодушно приемат, че Петър Волгин е нарушил етиката. Това се изпраща на радиото. Защото малко ми е неприятно, но ще го кажа. В случая може ли да се окаже, че колегата Бойко Василев от БНТ пуска донос и се опитва да топи, казвам по грубия начин. Еми, ако там, играе ако, срещу ако на становището Волгин, пише, ако са изброени 5 човека, които са заседавали въпросната комисия и единодушно са заключили, че той е нарушил журналистическата етика. Да. На теб как ти звучи? На мене като да е така. Това становище отива в радиото и радиото вече е задължено да взема отношение. Нали, сега, слава Богу, не се предвиждат да крути мерки стото яги на гол гръб. Но то, но, като тръгва така... Да, трябва да го привикат, да му кажат, да го смъмрят. Сега схвърлих едно око, не съм чел всички доноси, признавам си, но това, което на първата страница излезе, направи ми впечатление. Има срещу всички, абсолютно срещу всички, сигурно само срещу мене няма. Да. Основна мишена е съботното издание на Политически некоректно по радиото, което го води Петър Волгин, и рубрика имат Калина Андролова и Влади Апостолов. Така. И сега, представи си ти, работиш каквото и да е, и всяка седмица шефът ти те вика да те мъмри, защото срещу тебе има донос от колеги. И сега това е една система, която така съществува през едно НПО. Аз не съм имал шеф, но извинявай, че те прекъсвам. Всяка седмица среща с адвокат и също тебе има подадени жалби то в съда, то още по-знат. Да. Така че това е един от начините. Другите също много интересни начини, които според мен са доста скандални, обаче затова никъде няма публичен регистър или поне на мен не ми е известно. Сега Хикс журналиста работи в Хикс Медия. В повечето случаи, сега знам, че обществените обичат да се наричат обществени, ама според мен са държавни и по-коректното е така да ги наричаме. Обаче, една фондация, която финансира други 78 НПО-та с най-невероятни имена, Платформа за свободно слово, Асоциация на свободните журналисти и всякакви такива, получават Хикс финансиране и трябва да изпълнят Хикс проекти. Да.
да обучат журналистите как да спазват журналистическата етика, да различават фактите, да имат усет за кремълската пропаганда и така. И сега един журналист, който официално работи в една медия, бива канен на такива мероприятия, обучения, тренинги, като лектор, обучител, фасилитатор, с хонорар, който многократно надвишава заплатата. И сега тук въпросът е, това е ли свободно слово, или си е най-обикновен наемен труд на принципа, нали, който плаща, той поръчва. Човек почва да става лоялен към онези тези, които... Точно така. Точно така, защото ти ако не си лоялен, те ще те извикат веднъж, два, три пъти и третия път просто ще викнат друг и ти ще се усетиш. Но той обикновено човек, като е получил еко лев, той става лоялен. Точно така. И когато ги питаш, ама чакай сега, нали това свобода на слово, ама всичко е законно. То е законно и е декларирано по всяка вероятност. Китаец даде на мен и на тебе 3 лева, ще бъде незаконно. Да, да, да. Е, разбира се. Разбира се.